Изненадващо, доцент Мангъров на първа линия срещу коронавируса. Мангъров, който се прочу с радикалните си позиции срещу строгите мерки за борба с заразата, стана шеф на COVID-отделение в инфекциозната болница. Закани се, че ще промени правилата там. Посвети у нас започва още от важното днес. Премиерът Бойко Борисов посрещна македонския си колега Зоран Заев за първото по рода си съвместно домакинство на България и Република Северна Македония на Берлинския процес в София. Какво си казаха на фона на обтегнатите отношения между двете страни? Рекорден процент на заразени с коронавирус за денонощие и данни за над 100 починали. Многопрофилни болници стават COVID-болници. Идват на талази болните. Просто трябва да имаме готовност за приемане на повече болни. Къде ще се лекуват пациентите с други заболявания при такива ситуации? Армения, Азербайджан и Русия подписаха споразумение за прекратяване на сраженията в Нагорни Карабах. Какво съдържа примирието и какви са реакциите? Горя цех за преработка на плодове в Катуница, Пловдивско. Какво показват данните за въздуха в района? Има ли опасност за хората? Добър вечер. Това е Посвета и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Лидерите на Западните Балкани подписаха декларации за общ регионален пазар и за зелен дневен ред. Това стана по време на първо по рода си съвместно домакинство между България и Република Северна Македония за Берлинския процес в София. След втори отрицателен PCR тест, премиерът Борисов прие лично своя колега Зоран Заев и потвърди категоричната ангажираност на страната ни за развитието на Западните Балкани. Това е първата среща между Борисов и Заев след обтягането на отношенията между двете държави. Какви бяха посланията на форума, питаме сега Милена Кирова, която следи темата цял ден. Добър вечер, Милена. Добър вечер. На срещата на най-високо равнище пред лидерите от Европейския съюз, председателя на Европейската комисия, както и лидерите от Западните Балкани, министър-председателя Бойко Борисов заяви подкрепата си за развитието на Западните Балкани, като посочи, че изключително важна свързаността в региона и то свързаността в абсолютно всички сфери, като се започне от икономиката, транспорта, туризма и се стигне до свързаността между хората, между младите хора. Днес бяха подписани и два изключително важни документа. Единия е свързан с общия регионален пазар за Западните Балкани, който на практика ще обедини повече от 20 милиона души, а другият е свързан с зеления дневен ред. Премиерът на Република Северна Македония от своя страна заговори за нова фаза в сътрудничеството между отделните държави от Западните Балкани, а канцлерът на Германия Ангела Меркел посочи, че чрез подписването на тези документи на практика се дава едно оптимистично послание към икономиките на всички държави, които в момента изпитват трудности. Вижте още в репортажа. След като посрещна в София премиера на Република Северна Македония пред европейските лидери и тези на страните от Западните Балкани, министър-председателят Бойко Борисов заяви, че има голяма символика в съвместното домакинство на Берлинския процес от държава членка на Евросъюза България и държава от Западните Балкани, Република Северна Македония. За Борисов това е потвърждение на категоричната ни ангажираност за развитието на този регион. В тази среща носталгията ме обхвана, защото само преди една година в центъра на София, по време на нашето председателство, канцлера на Германия, президента на Франция, премиера на Великобритания, всички президенти от Балканите, всички лидери до един, дойдохме, обединихме се и дадохме пътя, перспективата за Балканите като цяло, не само за западните.
Борисов е категоричен, че всички средства, с които Евросъюза ще подпомогне региона на Западните Балкани, дават огромна възможност за развитие на инфраструктурата и свързаността във всяка една сфера. Лидерите на Западните Балкани подписаха две декларации. Първата е за общ регионален пазар, който има за цел да свърже икономиките на страните от региона. Изискването към тях е да проведат реформи, а целта – Западните Балкани да станат по-привлекателна инвестиционна зона. Колкото може повече, това около 20 милионно население на Балканите, да бъде с много по-високи доходи и да го задържиме в този регион. Поздравявам ви за прогреса по създаването на общ регионален пазар, което на практика в тези времена, когато всички икономики усещат натиск, това е важно и окуражаващо послание. Берлинският процес е свързан с преодоляването на различията и на наследството от миналото. Надявам се, че този процес ще продължи. И канцлерът на Германия и премиерът Борисов изразиха задоволство и от подписването на декларация за зелен дневен ред за страните от Западните Балкани. Страните членки на Европейския съюз, твърдо имаме план. 50-та година нула емисии. И другото би било нелоялна конкуренция. Така че им благодаря, че още от сега действат по европейски. Изводът на премиера на Република Северна Македония е, че се влиза в нова фаза на сътрудничество. Сите ние се съгласихме дека треба да ги напредиме нашите напори за допълнителен реален напредок во реформските процеси, како и да се напреди регионалната економска соработка и да се постават темелите за одржлив раст. Само интегриран и поврзан регион може сигурно да чекори кон Европската унија. Визијата на акцијскиот план за заеднички регионален пазар и зелената агенда го покажуваат вистинскиот правец. По темата за отношенията София-Скопје по пътя на Република Северна Македония към Евросъюза, дипломат номер 1 на България заяви, че повече от година страната ни настоява за по-интензивно изпълнение на договора за добросъседство. Ние искаме да видим всички наши притеснения, всички наши опасения, че договорът не се изпълнява в преговорната рамка. Искаме да видим договорката за езика, искаме да видим ясен текст, че те няма да имат претенции за малцинства, искаме да видим хоризонталния критерий на добросъседство. Има такъв общ текст, но ние сме предложили засилване на тези текстове в преговорната рамка. Пандемията от коронавируса също беляза днешната среща на върха. Лидерите отбелязаха и предизвикателствата пред държавите за защита на хората и икономиките. А иначе се очаква преговорната рамка на Република Северна Македония да се разгледа на 17 ноември. Благодарим ти много, Милена Кирова, за среща, която домакинстваме съвместно с Република Северна Македония. Продължаваме с коментари. Българската страна няма да отстъпи от рамковата си позиция от 9 октомври миналата година, заяви вицепремиерът Красимир Каракачанов след днешното посещение в София на Зоран Заев. Каракачанов съобщи, че се е състоял разговор, в който са участвали и министър-председателя Бойко Борисов и външния министър Екатерина Захариева. Коментарът на Каракачанов дойде след като тази вечер с военен церемониал беше открит паметник на Гоце Делчев в Самоков. Обяснихме на нашите колеги от Република Македония, че не можем да направим никакъв компромис с въпросите свързани с българската история, с идентичността на българския герой и с идентичността на всички онези хора, които общо наричаме част от общата ни история. От тук нататък всичко е в ръцете на колегите в Скопие. Макар и няколко дни до края на процеса, до петък, те имат възможността бързо да коригират всичко, което до момента са пропуснали и да видим дали това ще е достатъчно за началото на преговори с Република Македония. Инициативата за паметника е на общината и е започнала преди няколко години. През 1897 година Гоце Делчев създава македонски революционен кръжок в Самоковското железарско училище. По-късно той няколко пъти посещава града при подготовката на Илинденско-Преображенското въстание. И Българската академия на науките с позиция по спора между София и Скопие от академията следят с изострено внимание развитието на двустранните отношения. В позицията им се казва:
Българската академия на науките намира за ползотворни усилията на българското правителство за приобщаване на Република Северна Македония към ценностите на Европейския съюз и подкрепя позицията му по Европейската комисия до Европейската комисия, че не приема предложената към момента преговорна рамка за Република Северна Македония и проекта на декларация към нея. Във връзка с това заявява, че БАН неотклонно ще отстоява с научни средства историческата истина за миналото на историко-географската област Македония, включително българската народностна и културна принадлежност на мнозинството от нейните жители. Академията ще продължи с изследванията по темата Македония и популяризиране на резултатите, независимо от политическите влияния и стремежи на определени кръгове в Република Северна Македония за преиначаване на миналото. Другото важно днес. Рекорден процент на заразени с коронавирус за денонощие и данни за над 100 починали. Здравното министерство обсъжда нови мерки след разговор със здравния министър. Доцент Мангаров, който се прочу с радикалните си позиции за добиване на стаден имунитет и срещу строгите мерки за превенция, стана шеф на COVID клиника. Болници се преструктурират само за лечение на COVID. Правят червени зони в поликлиниките. Трябва ли децата да ходят на училище при тази ситуация? За сега различни решения в отделните градове. И днес увеличение на заразените за последното денонощие. 43% от изследваните са положителни. От направените 8826 PCR теста, 3816 души са носители на вируса. Данните на единния информационен портал показват рекорден брой починали за денонощието – 106. Здравният министър обаче обясни, че числото е толкова голямо, защото в системата са въведени случаи на починали не за последните 24 часа, а за няколко дни назад. Има 875 нови оздравели. В болница са повече от 4000 пациенти. 270 от тях са в интензивни отделения. На този фон здравните власти обсъждат затягане на мерките за превенция. Сред предложенията нощните заведения остават затворени до края на ноември, а за останалите да бъде въведен вечерен час. Все още не е ясно дали гимназистите в цялата страна ще се върнат в училище след 12 ноември. Училищата да минават онлайн, ако в тях има 20% заразени ученици, предлагат здравните власти. Другото решение, което ще въведем, е децата, в които не ходят на училище, и другите, които държат да посещават големи търговски обекти тип молове, да бъдат задължително с придружител. Това са техните родители. Мярката вече е въведена на места. Идеята е да обхване цялата страна. Предвижда се, освен хора над 65 години, право да пазаруват в зелените коридори и да получат и хронично болните. Обсъждаме също така тези коридори дали да бъдат сутрин от 8 до 10 часа или да бъдат в следобедните часове от 2 до 4. Ще проведем тези разговори с магазините по-специално за хранене, големите вериги, за да вземем най-доброто решение, което да бъде в полза на тази група. Нощните заведения остават затворени до края на ноември, а за останалите се предвижда вечерен час. Идеята е те да работят до 23 или 23.30 часа. До дни се очаква експертна оценка за чувствителността на бързите антигенни тестове. Дали резултатите от тях при наличие на симптоми да бъдат считани за алтернатива на PCR-ите, да попадат в информационната система и да служат за база, върху която ние да извършваме изолацията и карантинирането на граждани. Ангелов увери, че места за лечение на COVID в столичните болници има. Предвижда се и разкриване на още легла в София. Големите лечебни заведения ще бъдат преструктурирани така, че да покрият не по-малко от 50% от капацитета на лечебните заведения с болнични легла, за което те ще получат и допълнителен финансов ресурс. Той ще бъде в размер на до 50 милиона лева за месеците ноември и декември. Министърът видя как работи координационният център в София. Разговаряла и с ръководството на инфекциозна болница. Проведох разговор с доцент Мангаров още вчера и така лично съм го помолил активно да се включи в битката за коронавирус. Единственото ми изискване е да спазва строгите противоепидемични мерки. Мангаров сам поискал да работи на първа линия и вече оглавява COVID-отделението на инфекциозна болница. Всичките тези мерки с забулвания, с това са в значителна степен безсмислени. Аз ще спазвам всички правила, които са наложени там, но ще се опитам отвътре малко по малко да ги променя. За да не загубим играта, в битката с коронавируса трябва да влязат и медиците от доболничната помощ, обясни Мангаров. В
Пловдив решиха и от утре до 22 ноември учениците от 6 до 12 клас ще учат онлайн. Децата от 1 до 5 клас ще продължат присъственото си обучение. Броят на заболелите в останалите 17 общини е по-нисък и всеки директор ще решава според ситуацията. Над 1050 са заразените или карантинирани ученици в Пловдив. Близо 140 са учителите в болнични. Тъй като децата до 12 години не могат да са сами в къщи, в дистанционно обучение за сега излизат само учениците от 6 до 12 клас. Самите директори да поемат управленската си отговорност и да преценят дали се налага обучение в електронна среда за ученици от 5 клас и за по-малките. Всички пловдивски училища са напълно обезпечени технически и още от 2019 година работят с облачни платформи, заявиха от общината и препоръчаха да се правят повече проекти и да се работи на групи. Онлайн видеоконферентна връзка през един цял учебен час не е дистанционно обучение, от това няма абсолютно никакъв смисъл, освен ако не искаме да ни боли главата по обед. С 2 седмици се удължава действието и на всички други противоепидемични мерки в града, а екипи на Общинския инспекторат и на полицията тръгват на масирани денонощни проверки за спазването им. Въпросът дали децата да учат присъствено или в дистанционна форма предизвиква, може би, най-много спорове през последните дни. И предаването референдум има тази тема тази вечер. Добрина Чешмеджиева в Първо студио. Доби, добър вечер. Кое е преобладаващото мнение към този момент и какви нови теми ще отворите в дискусията ви тази вечер? Здравейте и от мен. В допитване на Alpha Research за предаването ни тази вечер, почти 71% смятат, че децата от 1 до 4 клас трябва да учат присъствено. Същия почти процент, но за дистанционно обучение посочват за гимназистите и за студентите. Най-разколебани хората участвали в това допитване, направено специално за предаването ни днес. Изглеждат хората за това как да учат в училище или дистанционно учениците от 5 до 7 клас. Ще коментираме това, също така ще попитаме на живо тук хората дали решението трябва да се взима от Министерството на образованието или всяко училище и всеки район да решава сам. В референдум ще бъдат заместник министъра на образованието Таня Михайлова, един от създателите на фундацията и сайта Майко Мила, Елисавета Белобрадова, която познавате от Фейсбук като летящата козила Ерато, тя е майка на 3 деца. Директорът на 51-во училище, който е и председател на Сдружението на средните училища Асен Александров и Цветан Цветански от Центъра за образователни инициативи. Също така директно от Видин ще включим директора на Видинското училище Цар Симеон Велики, за да чуем какво се случва и там. Там учат много деца, не само от града, но и от съседни села. Така че бъдете с референдум, ще бъде много важно и интересно. Започваме в 21. Благодаря, Доби. Референдум веднага след новините. Обратно на Пловдив, в другата гореща точка на разпространение на заразата, Благоевградска област, училищата остават отворени. Заразените ученици там са под 1%, а в класните стаи в четвъртък се завръщат и гимназистите. Заради увеличение на заразените с коронавирус, които се нуждаят от болнично лечение обаче, преструктурират многопрофилната болница в Благоевград в ковид-болница. Кога ще стане това? И какво се случва с другите болни? Въпрос към Станислава Христова. Добър вечер. Добър вечер. Няколко пъти през последните седмици се увеличаваше броя на леглата за пациенти с коронавирус тук в многопрофилната болница в Благоевград. Тази сутрин те бяха 140, всички запълнени. За жалост се увеличава и броя на пациентите, които се нуждаят от прием в болнични лечения след осложнения породени от коронавируса. И за това тази сутрин на медицински съвет в болницата е взето решение почти всички отделения в лечебното заведение да бъдат преструктурирани в такива за лечение на пациенти с коронавирус. Искането е изпратено до регионалната здравна инспекция, откъдето то трябва да получи одобрение. Ако такова одобрение бъде получено, единствено детско отделение и родилно ще продължат да приемат пациенти, които са без COVID. Всички останали спешни случаи, които се нуждаят от настаняване в болница и не са свързани с коронавируса, ще бъдат препращани и насочвани към частната болница в града, а подробности в репортажа. 10 пациенти, излекувани от коронавируса, са изписани през последното денонощие от 2 от COVID-отделенията на многопрофилната болница в Благоевград. За местата им обаче чакат други болни. Идват на талази болните. Просто трябва да имаме готовност за приемане на повече болни. Паниката е наистина сериозна и всеки като чуе, нали, че е с двустранна пневмония, веднага бърза да бъде настанен някъде, да бъде хоспитализиран. Но има и болни, които наистина не са за болница.
Според доктор Кондев, много от колегите му от другите отделения не са подготвени да лекуват COVID-болни. Затова и специалистите от вътрешно отделение ще им помагат. В хирургия преди има 25 болни, миналата седмица минах и там визитация, поне да погледна как е състоянието, да можем по някакъв начин да сме полезни и на колегите, защото те са хирурзи, при тях е трудно с терапевтични болести да се занимават. Ръководителите на две от най-големите лечебни заведения в града са се разбрали едните да поемат всички COVID-болни, а другите да лекуват останалите спешни случаи. Да се опитаме да отделиме потоците, за да запазиме болните с другите заболявания, които са спешни също и много рискови от сорта на кардиологични, неврология. Почти навсякъде в болниците в Благоевградска област леглата за коронавирус са запълнени. В Гоце Делчев има настанени 76 пациенти, 80 са лекуващите се от COVID-19 в болницата в Разлог. И докато свободните болнични легла свършват, успокояващото е, че лекарства в аптеките все още има. Липсват обаче апарати за сатурация, които измерват количеството на кислород в кръвта. Фармацевти обясниха, че доставки се очакват в средата на месеца. И към Варна сега, където общинските поликлиники ще помагат на болниците в битката с COVID-19. За да се облегчи натискът върху здравната система, три от поликлиниките в града ще открият COVID-зони. Към ДКЦ-тата ще се насочват пациенти с респираторни оплаквания или с симптоми за коронавирус, но само по препоръка на личните лекари. Диагностично-консултативните центрове Чайка и Аспарухово ще обслужват пациенти със съмнение за COVID през делничните дни, а ДКЦ Света Клементина само през почивните. Хората задължително трябва да се консултират с личния си лекар, който единствен ще може да ги насочва към специалистите в поликлиниките. Пътят е следния. Първо лекаря преглежда и после по преценка на лекаря се прави тест или друго изследване. В поликлиниките работят различни специалисти, които ще консултират пациентите със съмнение за COVID-19. Ръководителят ще организира тази дейност. Ще има възможност за образно изследване рентген, за клинична лаборатория и, разбира се, бърз тест, който ще се прави на място в кабинета. С разкриването на червени зони в поликлиниките ще се разтоварят големите болници в града. Молявам всички граждани, ако не е наложително да не претоварят болницата, тъй като се оказа, че има и доста такива, които се нуждаят повече от психолог, според мен, отколкото от болнични лечения. Управители на ДКЦ-та са притеснени, че все още не е ясно кой ще плаща изследванията на пациентите, консултирани в COVID-зоните. Пациентите в единствения диспансер по трансплантация у нас все пак ще бъдат преместени в друга сграда. Досегашната им клиника в Александровска ще бъде превърната в COVID-отделение. Началникът на клиниката не е съгласен с решението. В социалните мрежи трансплантирани призоваха други болници да поемат наблюдението им. Твърдят, че в Александровска ще ли да ги консултират в кабинета в мазето на нефрологията или в поликлиниката. А това не е безопасно за тях, защото имунната им система е слаба. От ръководството на болницата обясниха, че преместването на клиниката няма как да бъде избегнато и че то няма да наруши безопасността на пациентите. И още един рецидив, свързан с COVID-кризата. Собственици на нощни заведения са притеснени, че ще останат затворени и през най-оборотния месец. Това е декември. От бранша настояват за компенсации, а ако останат затворени за дълго, ще поискат и възстановяване на проценти от оборот. И още е отпадане на лихвите по неплатени данъци и осигуровки за периода март-декември и мораториум за кредитите са другите желания на собствениците. Карина Караниотова по темата. Социалното министерство вече е поел ангажимент да обезщети хората, които работят на трудов договор и са заети в затворения сектор. Все още обаче няма яснота до кога баровете и дискотеките остават под ключ. Има колеги, които се опитват да правят дневни партита, което е позволено в определен капацитет, разбира се, но не мисля, че това е нещо, което може да спаси бранша и да спаси бизнеса им като цяло. Ако обаче става дума, че ще стоят затворени до месец март, тогава вече трябва да се мислят, разбира се, някакви нови условия, защото няма бизнес, който да може да издържи без приходи 5 месеца. Заведенията възнамеряват да подготвят официален документ с исканията си, който да внесат в Министерствата на икономиката и на финансите. Те ще поискат да им се даде и процент от оборота за ноември и декември на база на миналата година, за да могат да си платят наймите и сметките. От две седмици нощните заведения не работят, в същото време нямаме намаление на случаите. По принцип заведенията след болниците са най-дезинфицираните места в цялата държава в момента.
От бранша настояват работното време на всички заведения в страната да бъде уеднаквено на 23:30. По света 300 милиона дози от ваксината срещу COVID-19 ще бъдат договорени утре между Европейската комисия и фармацевтичните компании Pfizer и BioNTech. Ваксината показва добри резултати в третата фаза на клиничните изследвания. Предварителен договор за доставка на ваксина за всички страни членки на общността беше сключен още през месец септември. Оптимистичните прогнози обаче сочат, че ваксината ще стигне до хората не по-рано от месец май до година. До тогава в Европа продължават затягането на мерките срещу разпространение на заразата. След първоначалната еуфория от постижението на Pfizer и BioNTech, британски учени предупредиха за трудности при доставките на новата ваксина срещу коронавируса. Тя се съхранява при температура от минус 70 градуса по Целзий, която е трудно постижима за медицинските заведения. За сметка на това, германската компания обяви, че ще предлага бъдещия продукт на цени доста под типичните пазарни нива с оглед на ситуацията в света. Европейската комисия разработва планове за доставки на ваксина във всички страни от Евросъюза дълго преди появата на този продукт с доказана 90% ефективност. Всички ще имат достъп до него, увери днес здравният министър на Испания. Изчислихме, че през май ще може да се ваксинират испанските и европейските граждани. Дозите ще бъдат разпределени навсякъде, поравно и в зависимост от населението на всяка страна членка. За сега в Словакия продължава скринингът на населението с бързи антигенни тестове. И днес са разкрити пунктове в 27 града. Кампанията има успех. Новите случаи на зараза са намалели двойно. И докато някъде отказват да носят маски, във Франция ученици и учители протестират с искане за по-сериозни мерки срещу заразата. Ние се боим за здравето на нашите родители, братя и сестри. Аз съм тук, защото не искам да заразя никого. Край гимназия в бретонския град Сен-Назер се стигна до стълкновения между демонстранти и полиция. Голям пожар в село Катуница, Пловдивско, горя фабрика за преработка на плодове. Няма пострадали. Работниците в предприятието и живеещите в къщите наоколо бяха евакуирани. Докъде е стигна гасенето? Има ли опасност за хората? Деница Трунева е на пряката ни линия. Здравей, Деница! По-рано днес здравните власти издадоха предупреждение хората да не излизат от домовете си заради опасен въздух. Може би опасен въздух. Има ли промяна? Здравейте! Огнеборците и в момента са на място. Още след обед пожара във фабриката беше локализиран, но все още вътре тлеят термопанели, в които има вата. Оттам идва и задушливия дим, който се усеща и в момента, не само в Катуница, а и в крайните източни квартали на Пловдив. Какво точно е предизвикало пожара, официална информация все още няма. Знае се само, че инцидентът е възникнал по време на товаро-разтоварни работи. Това, което знаем ние, е, че всичко тръгва от контейнер с спирт, който е паднал, докато се пренася от един камион на друг и се е възпламенил. Евакуирани са всички работници от първата смяна, които са били в предприятието, хората от близките къщи, както и децата от детската градина. Отново да кажем, няма пострадали, но са нанесени значителни материални щети. Точно колко от фабриката те първа ще изчисляват. Ето и подробностите. Според хората в района, минути след 13 часа в Катуница се чул силен гръм, а веднага след това над фабриката за преработка на череши се разнесъл и черен дим. За секунди. Облаци, нищо повече. Тъмен дим. Работниците са били евакуирани за минути, а на място изпратени 8 противопожарни коли. Възникването на пожара е станало следствие на товарно-разтоварни работи. В момента не мога да кажа, че е станал взрив. Запалили са и са горели твърди горими вещества материали, като полиетиленови и полипропиленови бидони, които са намерили на открита площадка. Горят материали, с които се преработват плодовете. Това са спирт. Спиртът е позициониран в бидони. За голямо съжаление, пожарът е голям. Хора няма вътре. И това е най-важното нещо. Щетите за фирмата са големи. Изгоряли са два камиона. Единият е на логистична фирма, другия е собственост на фирмата. Плюс склад за готова продукция, най-вероятно почти целия. Не можем да кажем колко е. И хладилна база също не можем да кажем колко са щетите вътре. Фабриката за преработка на плодове е собственост на италианци, които от години живеят в България. Работниците са категорични, че във фирмата се спазват всички мерки за безопасност. Недоумяват как е станал инцидента и не крият, че са притеснени за работата си.
Доста хора работим тук. Как няма да има? Кой не е притеснен, ако стане нещо, останем без работа? От екоинспекцията в Пловдив призоваха хората да останат по домовете си и да затворят прозорците. Специална мобилна станция следи дали въздухът е замърсен, а екипи на пожарната ще останат да дежурят цялата нощ в предприятието. Кристиан Николов, обвинен за причиняването на катастрофата и смъртта на журналиста Милен Цветков, остава за постоянно в арест. Съдиите отчетоха, че престъплението е извършено след употреба на наркотици. И въпреки чистото съдебно минало, липсата на предишни регистрации и добрите характеристични данни, Николов е с завишена степен обществена опасност. Заради това има реална заплаха да извърши друго престъпление. Сред другите аргументи на съда е и това, че с поведението си Николов е застрашил не само живота на Милен Цветков, но и на всички останали шофьори и пешеходци, които са били близо до мястото на катастрофата. Кметът на община Калояново е арестуван заради шофиране след употреба на кокаин, съобщих от полицията. Георги Георгиев е бил задържан от полицейски патрул на управлението в Хисаря за 24 часа. Образувано е бързо производство. Случаят е докладван на прокуратурата. Това не е първо провинение на Георгиев на пътя преди 4 години. Сегашният кмет се блъсна с колата си в маршрутка с пътници. От света. Армения, Азербайджан и Русия подписаха споразумение за прекратяване на сраженията при оспорвания анклав на Горни Карабах. Премиерът на Армения Никол Пашинян го нарече невероятно болезнено за самия него и за народа му. Новината доведе до гневни прояви срещу държавните институции в Ереван и до ликуване в Баку. Споразумението предвижда разполагане на руски миротворци по фронтовата линия. Азербайджан запазва завладените територии в анклава, а Армения трябва да се изтегли от съседни райони до няколко седмици. Турция заедно с Русия ще контролира спазването на примирието от общ наблюдателен център, уточни Анкара. Арменският лидер на Нагорни Карабах определи прекратяването на огъня като неизбежно след загубата на втория по големина град Шуша. Сраженията са достигнали до покрайнините на главния град Степанакерт и продължаване на конфликта би означавало загуба на целия анклав, обясни Раик Нарутунян. Не знам как историята ще оцени вчерашното решение, но ние трябваше да го вземем. Премиерът на Армения заяви, че решението е взето след задълбочен анализ на бойната обстановка и след консултации с най-добрите експерти. При съществуващата ситуация нямаше шанс за друго решение. Гневни демонстранти в Ереван обаче нахлуха в парламента, атакуваха физически неговия председател и пометоха работното място на премиера. Той съобщи за откраднат компютър и лични вещи. На сутринта страстите се оталожиха. В Азербайджан започнаха национални тържества с усещането за ключова победа след дълга борба. Скандираха се патриотични лозунги, пееше се националния химн. Президентът Илхам Алиев заяви, че споразумението има историческо значение и представлява капитулация за Армения. Приключваме процеса по уреждане на дългосрочния конфликт между Армения и Азербайджан и слагаме край на окупацията на азербайджанските земи. Алиев уточни, че в мироопазването ще участва и Турция. Кремъл отрече споразумението да включва разполагане на турски миротворци. Москва обяви, че близо 2000 руски миротворци с бронирани коли заемат позиции в Нагорни Карабах, включително и за охрана на коридора, който свързва Степанакерт с Армения. Ще има размяна на военнопленници, други задържани и загинали. Всички икономически и транспортни контакти ще бъдат разблокирани. Часове преди споразумението Азербайджан се извини за неволно сваляне на руски военен хеликоптер над Армения. Загинаха двама от екипажа, трети е ранен. От подновяването на конфликта през септември силите на Нагорни Карабах съобщават за загуба на 1200 бойци и неоточнен брой цивилни. Баку не дава данни за военните си загуби, но говори за над 80 цивилни жертви. И двете страни отричат обстрел на мирно население, но взаимно се обвиняват в подобни актове. В Испания започна процес заради кървавите атентати от 2017. Ще бъдат съдени трима съучастници на ликвидираните извършители при нападенията в и край Барселона през 2017. Жертвите тогава бяха 16, ранените 140. Един от нападателите се вряза с кола в пешеходци в туристическия район на Барселона, последва атака с хладно оръжие срещу минувачи в близък град. Случайен взрив на складирани експлодиви ден преди атентатите предотврати по-голяма трагедия. Отговорност тогава пое Ислямска държава. За двама от тримата обвиняеми испанец и мароканец прокуратурата иска 41 и 36 години затвор. Друг мароканец е обвинен в помагачество и рискува 8 години затвор. Европа готви единен отговор срещу тероризма, който включва реформа на шенгенското пространство и мерки срещу радикализацията в интернет.
Президентът на Франция Емануел Макрон се срещна днес в Париж с канцлера на Австрия Себастиан Курц. Двамата направиха съвместно изявление заедно с канцлера на Германия Ангела Меркел, премиера на Нидерландия Марк Рюте и председателите на Европейската комисия, Европейския съвет Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел. Още за европейския отговор на тероризма от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Не става въпрос за конфликт между християните и мюсюлманите в Европа, а за борба между цивилизацията и варварството, каза днес премиерът на Нидерландия Марк Рюте. Атентатите в Ница и Виена през последните седмици върнаха тероризма в дневния ред на Европа. Лидерите на водещите европейски държави и на евроинституциите заявиха днес готовността си за справяне с тероризма. В следващите дни ще направим предложение за реформа на шенгенското пространство и ще го споделим с всички останали държави. За да имаме напредък в борбата с тероризма, Шенген трябва да се реформира и да гарантира едновременно свободата на движение и сигурността. Заплахата е постоянно сред нас. Това са бомби със закъснител. Ако искаме да защитим свободата си, трябва да ограничим свободата на тези хора, защото те не познават граници. Много ще бъдат освободени през следващите години. Европейската комисия ще направи през следващите седмици и нови законодателни предложения за нелегалното терористично съдържание в интернет. Големите платформи трябва да реагират веднага, когато става дума за премахването на терористично или незаконно съдържание. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел лансира идеята за създаване на специален европейски институт за обучение на имами. Мерките срещу тероризма ще бъдат обсъдени от министрите на вътрешните работи на срещата им в петък. Доналд Тръмп все още отказва да признае поражението си на президентските избори. Предизборният му щаб и представители на Републиканската партия са завели жалби в поне 5 щата, с които спорват изборните резултати. От своя страна, Джо Байден се готви да встъпи в длъжност през януари. Байден поставя като приоритет здравеопазването и вече усилено работи в тази посока. Джо Байден ще произнесе тази вечер реч в защита на известния като Обама Кер закон за достъпна медицинска помощ. Изказването му съвпада с изслушване във Върховния съд по дело, което може да доведе до отмяната му. Здравеопазването беше важна част и в обращението му към американците вчера, в което призова да се загърбят различията. Байден обяви създаването на консултативен съвет, който ще бъде натоварен да изведе Съединените щати от здравната и икономическа криза. Готови сме да се заловим за работа, съобразявайки се с нуждите на американския народ. Днес работата започва. Започва като направим всичко възможно да поставим COVID-19 под контрол. Байден приветства и разработването на ваксина, която е 90% ефективна срещу коронавируса. Доналд Тръмп, който продължава да не признава загубата си, обвини в Твитър разработчиците, че не са имали смелост да обявят достижението си преди изборите. Тръмп също не бездейства, реши да уволни шефа на Пентагона Марк Еспър. Самият Тръмп не е участвал в публични събития от събота. На импровизирана пресконференция говорителка в Белия дом обяви. Днес съм в лично качество като част от предизборния щаб. Не всичко с изборите е приключило. Далеч сме от това. Едва сега започва бързо и честно броене на гласовете. Тръмп и щаба му оспорват изборните резултати в щатите Аризона, Мичиган, Пенсилвания, Джорджия и Невада. Много от исковете вече са отхвърлени. Премиерът Бойко Борисов с пост в социалните мрежи за 10 ноември. В профила си той пише, че цитирам: тази дата промени съдбата на България и на всеки човек. Борисов отбелязва, че страната ни стана член на НАТО и Европейския съюз благодарение на много работа и консенсус, както между политическите партии, така и в обществото. Премиерът отбелязва, че трябва да помним, че през целия преход имаше една партия, която водеше последователно България към фалити на банки, хиперинфлация, купонна система, режим на тока и европейска изолация. Да помним, за да не се повтаря. И коментира, че за него най-голямото постижение на 10 ноември е свободата на избор. Премиерът допълва, че днес всеки е свободен да избира, да е критичен към властта и това е ценност, която трябва да се отстоява. Призовава да бъдем свободни, но и отговорни. И президентът Румен Радев писа по темата във Facebook профила си. Надеждите за справедливо общество на свободните граждани, свободната инициатива за социална България, каквато е заложена в Конституцията, не бяха материализирани, е позицията на Радев. Три десетилетия след началото на прехода, корупцията замени идеологията, а законът все повече се отдалечава от морала, е написал още президента. Според него все още стоят трите исторически задачи – върховенството на правото, свободата на словото и честните избори. Автокрацията и нейните задкулисни партньори върнаха обществото в началната точка на прехода, смята още Румен Радев.
Да съберем отново семействата, които днес търсят препитание в чужбина, призовава президентът. Припомняйки протестите от лятото, той пише, че България не е бащиния на шепа безсъвестни политици и олигарси, а общ дом на всички българи. Мустафа Карадая пък припомня и приноса на ДПС за прехода. Според него, уникалната формула на българския етнически модел, чийто създател е Ахмед Доган, респектира и днес. Карадая пише, че, цитирам, днешната реалност с наблюдавания разпад на държавността, криза в управлението, застрашаване на демокрацията, ДПС отново е на висотата на своята отговорност в името на мира и на демокрацията, в името на бъдещето на нашите деца. Карадая отново настоя за оставката на Румен Радев като президент и на правителството и призова за експертно правителство, което да гарантира честни избори. На 10 ноември отново е време за анализи. Какво се случи за тези вече 31 години от тогава? Комунизмът, който падна след 10 ноември, сега е в музея. Сред символите на това време и спомените за датата се върна Деси Маркова да видим. Преди 31 години на 10 ноември Спас, който сега пази символите на комунизма в музея, е на 44. Все още изпитва носталгия по миналото. Вие сте герой на социалистическия труд. Това чест ли е? Да. Защо? Защото не всеки можеше да стане герой. Какво са дали? Дали са ми работа, нищо друго. Един орден и 70 лева. Да. Тогава много пари ли бяха това? Не са били кой знае какви пари, но са били стимул. Спас не иска да говори за живота си сега. Избрала на старини да броди между фигурите на Ленин, Димитров и Червенков в Музея за социалистическо изкуство. Като се връща към онези дни, казва, че Тодор Живков бил поставен, а не избран от народа. Че той е бил зависим човек от Съветския съюз, разбира се. И поставен там и така. Ако е цар, колко време ще стои? Той, па след него и сина му, и дъщеря му, и така нататък. Той са го избрали, поставили са го на този пост, подкрепили са го тия покрай него, защото няма как иначе да бъде. Тези, които подкрепят Тодор Живков, са и тези, които го изпращат на заслужен отдих след като 35 години е бил начело на държавата. За нов генерален секретар на ЦК на БКП е избран Петър Младенов. Изпращайки другаря Живков на заслужен отдих, ние най-сърдечно му благодарим и му желаем още дълги години здраве, бодрост и творческа активност. Целта на новото ръководство на БКП е да запази системата, но да я преустрои според вижданията на Горбачов. Много скоро става ясно, че това е невъзможно. Вятърът на промяната носи демокрацията, а символите на комунизма и на култа към личността попадат в музея. Тук вече е и Ленин. Това е една монументална работа, която дълги години, няколко десетилетия пък доминираше общественото пространство на София. Помним, че тя беше разположена на бившия площад Ленин, по-настоящен площад Света Неделя. Творби на Александър Жендов, изключен от БКП, защото си е позволил да каже мнението си и творчеството му е обявено за несъответстващо на държавната политика в изкуството, също е в музея. Хората на изкуството днес оценяват промените в прехода. От които, че падна политическата, идеологическата и политическата преса върху изкуството и върху хората на изкуството. 31 години след 10 ноември. Символите на комунизма са прибрани в музей. Спас пази тук звездата на бившия партиен дом и няма еднозначен отговор какво ни дадоха или отнеха тези 31 години от началото на демократичните промени в България. А едно цяло ново поколение вече има свои деца, които да търсят смисъла на думите демокрация, свобода, единство. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и в социалните мрежи. Приятна вечер!